Ехо. Здравейте, маняци, май никога не съм ви разказвал вид за златната рибка. Е, сега ще се реванширам и ще ви разкажа един. Един рибар хванал златната рибка. Тя му казала оплашено. Добри селянино, ако ме пуснеш, ще ти изпълня три желания. Рибарят обаче е хванал за опашката и започнал да я бие в земята, като нареждал. Ти на кого ще викаш селянин, ма? Хе-хе!